помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Какво предстои през новата година? През новата година предстои много силен календар, много домакинства, много участие навън. През тази година трите най-големи състезания в мотоциклетния спорт в света са купите на нациите по мотокрос и супермото. От трите най-големи състезания, от трите купи на нациите, двете са в България на 21 септември и на 12 октомври мотокрос и супермото. Мотокрос е в Севлиево. Предстоят още 4 европейски шампионата, 4 източноевропейски и още 2 световни шампионата като домакинства. Участие на националните отбори в супермото, мотокрос и писта в европейските шампионати. Така че доста силен календар, да се надяваме, че ще успеем да го изпълним и в края на годината ще получим заслужената оценка от Международната федерация и от институциите, които занимават с този спорт света. Може да се каже, че поне в този спорт вече сме в Европа? Мисля, че отдавна сме в този спорт в Европа, не от сега, не от тази година, може би от 2 години. Факт е, че през последните 2 години постигнахме резултати като организатор и трасе, което трудно се дава на некоя нация. 2007 година получихме и с 2 трасета и 2 организатора номер 1 света. Това е Севлиево и Долна Митрополия. Нещо, което не се е случило в 100 годишната издобие на Международната федерация. Една нация в една година вземе 2 награди. Видяхме тук и Румен Петков, министъра. Помага ли държавата? Мисля, че доста добра помощ имаме от държавата, не само от сегашното правителство и от предишното, но мисля, че това, което помага държавата през последните 2 години, се показва резултата. Виждаме децата, виждаме източноевропейския шампионат или бившия балкански шампионат, че от 12 възможни медала 11 са български, което само по себе си говори, че България върви напред и в крайна сметка става дума за България, не за нещо друго. Засилва ли се конкуренцията между децата, в смисъл има ли повече кандидати да карат? Мисля, че тази година също ще имаме своеобразен рекорд. Доста деца се запалиха по този спорт. Това е много хубаво, защото в крайна сметка по-добре се занимават с това, отколкото с нещо друго. Мисля, че през тази година на първия кръг от националния шампионат в Плевен на 27 април, който е Европейска купа, да се надяваме, че ще видим над 200 състезатели в професионалисти. Нещо повече за новата дисциплина, която тази година ще бъде? Мисля, че супермотото не е нова дисциплина. В България все още е нова, нали, в нашето пространство. А за новия клас, който? Новия клас е, това е пак наша идея, както в 65 казах на преди малко. Мисля, че това е бъдещето на всеки един спорт. Дали е супермото, дали е мотоциклетен, дали е друг. Без младите състезатели бъдеще няма. Така че това, което не искаме ние да направим, е доста положително за целия спорт, като цяло е в Европа и в света. Тъй като ако ние през тази година успеем да направим един сериозен клас юниор в тази дисциплина, както имаме в мотокроса, детски школи, вече да сме много напред, нова детска школа тръгва от 1 март. Това ще бъде автоматичен знак за Европейския мотоциклетен съюз. Това да стане европейски шампионат и в следващите години да стане световен шампионат. Какво бихте казали на родителите, които може би си мислят, че това е доста опасен спорт? Мисля, че преди всичко трябва да помислят за това, че техните деца първо в този спорт, предимно в мотоциклетния спорт, като цяло израстват като характер, много здрав характер, много сериозен характер, тъй като тук има студ, дъжд, всичко, което като една казарма, и мисля, че е по-добре те да израстват като спортисти, като атлети, преди всичко като спортна фигура, отколкото да занимават с екстази и с някои други работи. Добре, и накрая да очакваме ли на 2008 доста по-успешна от много успешна 2007? Мисля, че, както казах преди малко, моето мнение е, че имаме реалната възможност, не един, както тази година, а 3 българи. Това са Петър Петров, мотокроса, Александър Рогиев, супермото, и Калин Кулев, да бъдат в награждането в Монако, където се събира целия елит, се награждават световните европейски шампиони. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.